Здравейте, аз съм Светослав Иванов и съм мениджър продажби за ICL в България. Радвам се да присъствам във втория мастер-клас в град Солун, Гърция и съм изключително щастлив за това, че доктор Наталия Шукадарова от Националната асоциация на зърнопроизводителите взе участие в нашия мастер-клас, като тя допринесе с своята лекция относно трудностите, които срещат българските земеделци. Щастлив съм също, че хората, които участваха на този мастер-клас, успяха да научат някои новости относно нашата CRF технология или така наречената технология за контролирано освобождаване. И също така съм изключително щастлив, че видяха как растенията могат да бъдат във връзка с почвата, когато те бъдат третирани с биостимулантите, съдържащи метаболити БЕОС. Събитието беше изключително добре организирано и съм отново така много щастлив, че всичко беше страхотно. Друго интересно, което видяхме от презентациите, беше презентацията на Heineken Гърция. Проект, който искаме да покажем в България. Това е как само с едно торене с нашия продукт AgroMaster могат да бъдат постигнати по-добри резултати в финансов аспект, както и така в добивите.